Въпреки мерките взети по границата с Румъния, Агенцията по храните констатира огнище на болестта в село Тутраканци. Днес ветеринарните власти ще вземат проби от всички прасета в 3-километровата зона около огнището. Започва преброяване и на всички домашни свине в 10-километров радиус около селото. Към момента унищожаване на прасета извън тези в Тутраканци не се налага. Във всяко населено място, където пробите докажат болно животно, обаче ще бъдат евтаназирани всички свине. Полицията проверява всички влизащи и излизащи от селото автомобили. В цялата Варненска област се забранява транспортирането на прасета с изключение на тези, които са предназначени за незабавно клане или тези, които минават транзит. Всички собственици на умъртвени животни ще получат обезщетения по пазарни цени. Надявам се и Порожанов и всички експерти са тук. 6-7 КПП-та са направени. Ограждаме. За съжаление, знаете, тя върлуваше години наред в Чехия, в Полша, в Румъния. И няма как да не, на границата сами да не дойде и у нас. Затова сега максимум бързо трябва колегите да изпълняват всички норми. И за съжаление, аз очаквах да дойде през дивите прасета. Там взехме големи усилия. Тя е в малки селски производители. Африканската чума по свинете е силно заразно вирусно заболяване по домашните и дивите свине. То се предава директно чрез контакт между болни и здрави животни, индиректно чрез контакт с замърсени с вируса материали и повърхности, чрез поглъщане на заразени фуражни и основно чрез хранене с отпадъци, съдържащи заразено свинско месо или месни продукти.